Здравейте хора, ние сме Get Out и днес ще снимаме отново пак Майнкрафт. И ето, както помните, ако помните, тази горна стая, дето ще ме май спалня. Да, и тук съм го измислил да е чест румчето. Нали знаеш, че сега си под тунела, на тавана на тунела си? Фък за пулес. Абе, нали казах в този епизод, че ще правим къща на това бе, на портала в Ада? Не съм казал това, ама... Казах, хайде сега от мен да ми. Фък за пулес. Мамкам. Отивай на това по-нагоре. Сега се качи малко по-нагоре. Тук малко... Така, ако... Пак да кажа, ако имате някакви въпроси относно Hero Zero... Да. Скоро пак ще има такова. Клипове и бързо ще качваме левел. Да. Отбора ще апгрейдва на 100% на макс. Да, ето. Сигурен съм, давам гаранция, щом сме дарители, като станем по-голям левел, ще ни дават много понички. Да. Ще имаме много хора в отбора, но... С една дума... С една дума, ако щом сме дарители, ставаме по-силни, да ви дам пример. Ако на 100-ния левел трябва да сме с показатели минимум 1000, ние може да сме на 1200. Така... Да. Ето така, сега почувстваме малко, за да ви покажем как ще е чест рума ми. Което други може моя приятел да снима за това. Скоро може да качи друг епизод на Half-Life. Да. Скоро, утре. Но вие не знаете кога е нашето утре. Да. Така след това го качваме ден понеделник този клип. Не, ден вторник ще го качим, тогава вторник ще ни видите на Hero Zero по-силни. Да. Така да го кажем. Стига толкова с Hero Zero. Трябва да правим бързо клипа, че мен не ме сдържа вече, искам да излезна малко навънка, да победя. На чист въздух. Да. И както и да е. Да пия на вода, че ми стана сух. Така, ето така горе-долу ще изглежда чест румчето. Да. Другия. Сега е тая тук, те ще го запълня, а тук ще така. Отивам додолу да се наспа, че да не се спава някой зомби. И да, набързо тук ще се наспа, ще оправя чест рум стаята. Само да не те посети някой крипърче. Да. Да ме посеето Hero Zero, даже са бият там, какво са правят. Дай на пауза да го видим. И да, това мисля да направим сега често стаята. Ади бе. Ние сме луди по Hero Zero, така че чуем ли Hero Zero не може да го оставим. Така покрива го направи с стъкла да е по-яко. Че тук няма стане така с стъкла. Баш стане бе. Няма стане отгоре наш колко пръст няма хама. Баш мажа. Значи... Не вече не махаме. Ето е тук така набързо. Че направо изкърчи планината, само къщата оста. Да. Да. Лишата работа. Просто трябва да кирка. Да, той докато се прави там да ви обяснявам за Hero Zero, защото има някакви нови апдейти. Да, нови хора. Винаги силата трябва да ви е най-малко. Нищо, че тя ви прави демидж, обаче другите работи като интелекта ви дават повече критикали. Не ги знам на български. Доджването, как се каже, бе.
Само секунда да се сетя. Така, това не се разбира. Как беше окото, как се казваш, бе? Не знам. Забравих. Да, аз го забравих, те да се каже. Интуицията дава да пропускаме атаки, издръжливостта повече живот и силата за демидж, обаче тя е много важна. Та винаги справете тренировките. Да. Защо стават Те са важни. Да, стават с повече скилове. В моя отбор в Facebook имам един 110 левел, което показателите са му на всички са на 3500. Има би с лекота, защото е направил около 5000 тренировки. Аз съм направил едва 500 там, защото аз в това Facebook не правя много тренировки, защото нямам много време и така. Не, че нямам време, обаче ме мързи да правя, защото само двама сме българите в моя отбор и само ние се разбираме. И затова така не, няма значение. Да. Тук завършваме таковата. С Каблстон. Да. Това тук ми се да е чисто тежката, както казах. Ако има някой да ме търси в Hero Zero, аз се пиша Outlast, а той Shark 7. Ако искате в отбора, влизайте, който и левел да сте. Ако си мислите, че като сте стои някой левел сте по-силен от нас, не сте я познали, защото ние с лекота може да станем друг левел. Но това не ме интересува, по-слаб, по-силен. Важното е да има сериозни играчи. Да. И да, мисля скоро да приключваме този епизод, защото ми омръзна вече. Фанала са клета. Да. Играем в сервер BG2 да кажа. Отбора ни се казва Dark Wing. Някои отбори първо като вземат пончики гледат да се направи флага. Флага не променя нищо. Само променя картинката, размера им и за понички, които ми трябва. Ето, намери си Obsidian, това е портала. И така ние мислим, като направим отбора на 60% или повече, тогава, или пък като го направим на макс, тогава да променим логото. Защото, както казах, той нищо не прави, нито ще ни даде баница да ядем, нито ще напочерпи една чаша айран за еднократна употреба. И така малко от шега. Както и да е. Да. Това е живота. Ето, пак намерихме порталчето. Да, е портал. Мисля скоро да приключваме епизода. Направо давай сега, казвай, абонирайте, харесвайте. Да. И ако искате да правя нови клипове, пишете като коментар. Пък ако искате, не пращайте и факс. Каквото искате правете. И да. Това мисля да е за епизода, дами и господа. Ето за... Вие бяхте с Get Out и до другия път.